Стига, гледа тъпоти. А вземи разкажи нещо за този нов модел Samsung, който изглежда впечатляващо на първо четене. Не са тъпоти, и почти не се забелязва, че гледам някакви работи на външния дисплей. А това е новия Z Flip 6 на Samsung. Чай да го махна да не се фрустрираш много. Който сгънат е супер компактен и може човек навсякъде да го джопи в ръка дори да си го носи. Разгънат получаваме 6,7 инчов Dynamic AMOLED, който прави телефона да изглежда като всеки друг. Добре. С какво е по-добър от предния модел? Спрямо предишния модел са пипнали интересно няколко неща, включително рамката и пантата са подобрени, са малко по-здрави, за да държи повече на потребителски злоупотреби. Основната камера е с 50 мегапикселов сензор, който е заимстван съвсем не случайно от S24 и прави доста по-приятни снимки, включително и с зум, който макар че е цифров, снимките стават по-хубави. Естествено Snapdragon 8 Gen 3, за да бъде много бърз като телефон, естествено и за гейминг. Сега няма тук да пускаме игри съвсем да се побъркаш в работно време. Наред с това Samsung са пипнали и паметта за приложения, като вече разполага с 12 ГБ RAM, което е 50% повече спрямо 8 гигабайтовите възможности на миналогодишния модел. Сега вече има 12 ГБ и поне 256 ГБ памет за данни. Съответно има и вариант с 512 ГБ, който иска. Интересно е, че този модел, подобно на всички други от тази годишните флагмани на Samsung S24, т.е. разполага с Galaxy AI и съответно човек може да използва всякакви нови и всички нови нововведения, като например Circle to Search with Google. А тук търсиш да видиш къде е сгъвката ли? Той с гъвката, да. Сгъвката сега ще я покажа, ето я. Сгъвката я има и е доста по-малка от предишните поколения, които си ми показвал. Спрямо миналогодишния разликата не е фрапираща, но спрямо моделите преди това определено. И човек като поработи 2-3 дни с телефона и мога да кажа, че на психологическо ниво изчезва изведнъж тази сгъвка. Ако я търсите, ще я намерите естествено. Това е особеност на този телефон. Примерно, както бях тръгнал казвам за Galaxy AI, примерно може да използвате си генерирате специфични. Това е генериран по ключови думи, тапет, нещо космическо бях избрал, някакъв фон и съответно си генерирате тапети. Една от многото функционалности, а също и този тапет е генериран на база на някакви думички. Не искам да питам какво си казвал. Лампа, нещо футуристично, сега не дай се заяждаш излишно с глупости. Да те питам, това не е ли предимно женски телефон или поне така го презентираха? Зависи от гледната точка, нека да си стиснем ръцете на унисекс. Така че телефона, да бъдем коректни. Този модел може да се използва съвсем успешно и от мъже, ако им харесва този формат и търсят телефон, който се сгъва от този размер, повече от веднъж може да го сгънете до този размер. Добре. И да стане такъв малък компактен апарат, който се събира в всеки един джоб, но в момента, в който го разгънете и става пълноразмерен 6,7 инчов смартфон с най-новия чипсет на Qualcomm, с много памет, с приятно снимаща камера и освен това батерията е вече 4000 мАч, което е почти 10% повече от миналогодишния модел, но като автономност е над 10%. Енергийната ефективност от Samsung са успяли да я повишат и съответно при една нормална употреба телефона дава около 2 дни автономия между зарежданията. Перфектно. Повече детайли може да видите на сайта ни hardwarebg.com. Тук може да се сабскрайбнете, за да получавате известия за бъдещите ни клипове.